Една седмица не говорих с най-добрата ми приятелка заради един шал и тогава разбрах как се спасява приятелството. Дядо Боже, чуваш ли ме? Знаеш ли, понякога приятелите се карат за най-глупавите неща. За филия хляб, за място до прозореца в училище или за шал. Когато бях малка, най-добрата ми приятелка се разсърди, че не й дадох моя шал. И после цяла седмица мълчахме. Всяка вечер се молех: моля те да наутре пак да се смеем заедно. Страхувах се, че вече никога няма да сме както преди. Но един ден тя дойде при мен, подаде ми ръка и каза: хайде да бъдем отново приятелки. Тогава разбрах, че приятелството е като цвете, ако не го поливаш с прошка, увяхва. Моля те, дядо Боже, дай на всички деца добри приятели и сила да прощават. Нека винаги да има място за радост и обич в сърцата ни.